Добре дошли в живота на един 16 годишен, който се преследва мечтите, и добре дошли в ново видео. Днес ще правим много интересни неща, като започваме с едно много интересно събитие, което ще се случи. Ще има един драг рейс до София и сега отиваме на там и сега ще ви покажа какво ще ни е превозното средство, само погледнете. Представям ви Porsche 911 Turbo S. Това е може би една от най-бруталните коли, дето някога съм виждал и съм си качвал. И след малко тръгваме нататък и ще ви снимам. Но просто погледнете за какво става въпрос. Това е брутално просто. Естествено седалките са си маркирани. А тази червена кожа е просто уникална. В момента минахме през тунела от София към Пловдив, магистрала Тракия, и ви казвам, от 10 минути караме. Искам да видите само за каква опашка става на въпрос. А защо? Защото се оказа, че някаква кола е започнала да гори в тунела и просто всичко е затворено в момента и искам да видите само нашата лента. Празна и няма абсолютно никой. Така че много добре стана за нас, но дано хората се оправят от другата страна. В момента сме на гребната и ще направим една тренировчица. Ще избягаме една гребна, а после ще има една много готина групова тренировка от другата страна и там. Изминахме половината гребната, сега се засякохме с нейно бренце. Ще го тагна да го последва, защото прави най-добрите прически по Пловдив. Направихме една бърза гребна и сега е момента. Дойдохме тук на младежкия център, ще правим една тренировка, ще поскачаме малко на въжета. Ей, това са най-яките тренировки, дето може тук на гребната да дойдете в Пловдив с Деян. Неделя 9 часа, всяка седмица до края на този месец. В неделя, да. Направихме много яки тренировки с Деян и другата неделя пак се събираме тук, до края на месеца, всъщност всяка неделя. От 9 часа на младежкия център на игрищата. И се абонирайте за канала, ако харесате видеото. Ако искате да сте част от много пъти нещата, които правя и да не изпускате нито едно следващо видео. Днес е един много важен ден, в момента е 6:30 и до 10 минути трябва да сме тръгнали до София, защото днес има едно много важно интервю, на което трябва да отида и много неща зависят от това дали ще ме одобрят или не. Но все още няма да ви казвам за какво е това интервю, а ще разберете по-нататък. Ще 7 без 10 и вече потеглихме за София и остават по-малко от 2 часа до момента, за който ще разберем дали ще ме одобрят или няма да ме одобрят. Ще разберете след малко. И съм супер гладен, защото нищо не съм ял, само една вода съм изпил, тъй че трябва да спрем на някоя бензиностанция да хапнем малко преди това. Успешно пристигнали в София и се малко тръгваме за интервюто, но сега ще направим един стоп през бензиностанцията и се хапнем по един сандвич. Интервюто мина успешно, има приеха, но за какво точно ще разберете малко по-нататъка. За сега може само да гадаете, така че напишете в коментарите за какво мислите, че беше това интервю. В момента се прибираме обратно в Пловдив. Знаете ли, в последно време си мисля много за това какво поражда креативността и стигна до отговора, че това всъщност е да ти е скучно. И това е моментът всъщност, в който се поражда креативността. Защото ти в този момент не си консуматор и нямаш никакъв източник на нещо интересно. Съответно, не трябва да се дразним, когато изпадаме в скучни ситуации,
а всъщност да се радваме, защото това е моментът, в който ние започваме да измисляме нови неща и да бъдем креативни. И реално мозъка ни да работи по някакъв начин. И отново, говорейки за мечтите, продължавам всеки ден да осъзнавам всъщност колко голяма важност имат те в нашия живот. И това е всъщност нещото, което ти дава посока и ти дава причина да преследваш нещо по-голямо и живота ти да има смисъл. Просто да създаваш и да мечтаеш и да вървиш с цел по пътя си. И казвайки това, отново ви насърчавам: мечтайте, бъдете креативни, не се дразнете, когато изпаднете в скучни ситуации, защото това са моментите, в които всъщност сте най-креативни. И знаете, че мързел убива всеки потенциал, така че не бъдете мързеливи, не бъдете консуматори, а създавайте. И най-важното, мечтайте. Сега ще си поговорим малко каква е истината за това всъщност да се обличаш добре. И когато говорим за стил и за начин на обличане, поне през моята гледна точка, сега искам да забравим всичките тези марки, дрехи с логота и крещящи брандове и дрехи, с които просто искаш да изпъкнеш. А това, за което аз ще ви поговоря малко, е истинският стил, за това да съчетаваш цветове, материи, как да предаваш истинско усещане, а не просто да слагаш някакви скъпи дрехи, защото това не определя стилът ти. И говорейки за това, ще започнем с грешките, които повечето хора правят, когато искат да се обличат добре. Това да си купуваш много неща не значи, че ще имаш хубави дрехи. Защото в един момент ще напълниш гардероба си с глупости, които няма да се отидат по никакъв начин едно с друго. Номер 2. Стартирай от капсулен гардероб и след това надграждай с интересни материи и цветове. Защото когато имаш основата, е лесно да се надгради и да започнеш да експериментираш с други цветове и материи, както казах. Грешка номер 3 е човек да се облича, за да впечатли другите. Това по никакъв начин няма да те накара да изпъкнеш, единствено ще те накара с едно, като казваш пред някой. В този канал говорим да сме себе си и да изпъкваме с нашата оригиналност, така че това ще направим днес, ще разгледаме тази тема, стартирайки с капсулния гардероб, както ви споменах преди малко. Какво имам предвид за тези от вас, които не знаят? Капсулен гардероб е една селекция от дрехи, които са в неутрални и обикновени цветове, които включват тениски или потници или някакви топове за момичетата, дънки, един официален панталон, якита и обувки, които са в неутрални цветове, които пасват на всичко. Именно за това се нарича капсулния гардероб, защото никога не излиза от мода. Това са естествено черно и бяло, бежево, тъмно синьо, сиво, фиало. И също така всичките подтонове на тези цветове, които изборих. И в момента, в който имате тази основа, вие може да надграждате с различни цветове и материи или така наречените statement pieces, или по-точно открояващото се нещо в твоя аутфит. Като другата най-важна част от аутфитите са аксесуарите. Какво са аксесуарите? Часовник, бижута, като гривни, пръстени, обици, колета, гердани, синджири. Имаме шапки с козирка, плетени шапки, бакет хат или идиотка. Също така шапките с голямата козирка. Слънчеви очила или един от моите любими аксесуари. Като със слънчеви очила можеш да експериментираш по много голям начин. Имаме също така и ръкавици и шалове. В момента съм с един обикновен аутфит с капсулните дрехи. Сините дънки, синито дънково яке, един бял потник и напълно обикновен аутфит, като всеки един елемент си отива с другия, защото са капсулни. И сега как ще го апгрейднем? Слагаме един часовник, като относно аксесуарите, най-добрата опция за капсулния гардероб е да заложите на сребърно и златно, защото това са цветове, които отхождат на всичко. Така че слагаме един часовник, слагаме една сребърна гривна, слагаме слънчеви очила. Избирате си един чифт обувки, имате завършен аутфит с капсулен гардероб и най-важното аксесуари. И толкова лесно, с толкова обикновени неща създавате един добре изглеждащ аутфит, в който едно с друго нещата се отиват помежду си. Като какво бих сложил аз в този аутфит като statement piece или нещо, което да се откроява, ще бъде ето този зелен пуловер, който всъщност е на малки дупчици вместо якито. И слагаме и тази шапка, която мисля, че се води каскет, но аз се обръщам наобратно, защото повече ме кефи. И така имате един завършен casual аутфит. Като открояващите неща са шапката, очилата и пуловер. Във втория ни аутфит имаме и черни обикновени дънки. Отгоре ще сложа една бяла риза, в случая лена, защото е лято. Навивате ръкавите, ако искате да е по-кежуал. И в случая аз ще си сложа едни бели маратонки, защото белите маратонки с всичко се вързват. И така имаме един супер бейсик аутфит с белите маратонки, черни дънки, бяла риза и потник. Слагаме си аксесуари отново като часовник, сребърна гривна и по този начин имаме един сигурен и добре изглеждащ аутфит отново за всеки ден. Тук може да сложите къси или дълги панталони, ризи с дълг или с къс ръкав, с плотник или без плотник. Капсулните цветове ни осигуряват аутфит да изглежда добре във всеки един случай. Как бих го апгрейднал? Слагаме едни черни лоуфъри, които са моите лични любими обувки и уникален елемент, ако искаме да апгрейднем аутфита. Слагаме тази синя риза отгоре, тази с малко по-отрязан силует отдолу и слагаме тази лилава шапка отгоре. Слагаме си
пак слънчевите очила и буквално с няколко стъпки имаме много по-стилен аутфит. Продължаваме напред с един малко по-официален аутфит. Отгоре слагаме и тази бежева полублуза и си продължаваме с белите маратонки отдолу. Заедно с часовника като аксесуар, сребърната гривна, а във вашия случай може да са златни. Слагаме си диоптричните очила, защото те също са аксесуар. И така имаме един по-официален аутфит с капсулни цветове. Отново ще го апгрейдим. Слагаме и тези бежеви лоуфъри, които са комбинация между лоуфъри и официални обувки. Като те трябва да се обуват с къс чорап, защото са официални обувки. Аз сложих сега черен плътник. Ще сложим един блейзър, който е черен, защото трябва да е неофициален аутфита. И завършваме с ето тази карирана синя шапка, която мисля, че много добре ще се отличи сред черното. Също така ще добавим ето този черен колан. Така супер лесно, отново с няколко стъпки, както нормален аутфит, го трансформирахме в нещо съвсем по-интересно. И това бяха моите 3 аутфита, които може да създадете с капсулен гардероб и да надградите с някои открояващи се елементи. И това бяха 3 варианта за аутфити, как можете от капсулните елементи да надградите до нещо по-интересно. И ако се опитвате да подобрите вашия стил на обличане, пробайте тези методи и сами се уверете, че работят. Най-важното в стила на обличане е да сте оригинални и да носите това, което на вас ви харесва, подчертава вашата фигура и също така цветовата палитра да съответства на вашите тонове на кожата. А говорейки за различните стилове на обличане, това вече се зависи от вас и това, което на вас ви харесва. И не гледайте какво масата от хората носят, а избирайте това, което на вас ви харесва. И не забравяйте, че аксесуарите са много важни. Благодаря ви, че гледахте видеото до края. Надявам се да ви е харесало и наистина нещо интересно да сте научили. Може да ме обследвате в социалните мрежи, като си остава Instagram и TikTok. Не забравяйте да се абонирате за канала и да харесате видеото, за да може да не изпускате всяко следващо. Така че без много да говоря, може да видите предните видеа и да си ги пуснете, ако още не сте ги видяли, защото и те са много интересни. А с вас ще се видим в следващото видео и не забравяйте, бъдете креативни, мечтайте и бъдете себе си. До скоро!